Здравейте, аз съм Краси Дуковска и се намирам в двореца в Балчик. Всъщност той е комплекс от много сгради. В момента се намирам пред основната. Това е двореца на кралица Мария, румънската кралица. 1913 година Балчик попада под румънско управление по време на Междусъюзническата война и кралицата си харесва, разбира се, тук природата. Построяват този комплекс, като нейно условие е било да не се нарушава природата, всичко да се направи в синхрон с нея. До 2 часа входът е свободен за музея, но трябва да се заплати входа за ботаническата градина, за да може да се влезе, който е 15 лева или 6 за студенти и пенсионери. Наистина е лабиринт. Тук туристите, ако са без екскурзовод, се губят, защото са безброй малки пътечки с безброй много малки сгради, които са в един и същи стил. Намираме се пред самото море, ето на плажа, където е основната сграда.